Здравейте, приятели! Добре сте дошли в моя канал. Аз съм Асия и в днешното видео ще видите два лесни и много приятни маршрута от Пирингов до Бандаришките езера и хижа Яворов, които направихме с моето семейство, както и едно екстремно спускане от водната парзалка на Бандаришка поляна, за която се твърди, че е най-дългата в България. Така че ще бъде интересно, останете с мен и се абонирайте за канала ми, ако харесвате моите видеа. Здравейте! Току-що пристигнахме в Банско. За пръв път цялата рода, цялата кралска фамилия сме на почивка на планина. В Пирингов сме и сме супер турбоентусиазирани. Сега да ви покажем къщата, в която ще пребиваваме за колко дни? 4. Така, това е входа на къщата, виждате, цак. Деси, тук какво имаме? Импресионизъм някакъв. Да, чакай, ще приближим. Снимаме ли? Снимаме. Че не снимаме. Така, здесь нямаме търпение да използваме кухнята, в която ще готвим в истерия, нали, Деси? Да. Ти какво можеш да готвиш най-добре? Палачинки. Аз нищо не мога да правя, освен салати, но няма нищо. Отиваме към спалните и баните. Ето, Деси продължава да ни води. Момент, че заклатих малко. Така. Това е главната спалня. Това е главната спалня. Добре. Та-да-да-да-да. Еми, много е приятна. Аз обичам рози. Ден първи. Цялата фамилия е на поход. Това е моят братовчет Бобо. Бобо, къде отиваме? На връх Пирин. Как връх Пирин, бе? Вихрен. Отиваме на някакви езера. Как се казваха? Рилските езера. Пак не оцели Бобо. Няма значение. Бе, важно отиваме на някакъв водоизточник. Пък къде и кой ще ви кажа малко по-късно. В крайна сметка, Бобо, къде отиваме? На Бандаришките езера. Този път не се шегувам. Някой носи ли компас? Аз имам компас на телефона. С две думи няма шанс да се изгубим. С две думи имаме голям шанс да се изгубиме. Стига да... Стигнахме! Вау! Супер! Ето го езерото! Ей! Стигнахме! Юху! Ние с Бобо сме първите пристигнали от нашата група на въпросното езеро. Как се казваше, Бобо, това езеро? Рибно-Бандаришко езеро. И сме супер горди, защото ние двамата като планински кози скачахме пред цялата група, защото бяхме най-нетърпеливи да дойдем. Да. Но успяхме и сме много горди. Вървяхме около 2, може би 3 часа, защото всичките ни братовчери се спираха да си правят снимки и тем подобни неща. Само аз не издържам на снимките. И аз така, ние двамата напред. Важното е, че стигнахме и сега ще си направим пикник. Ехей! Само да изчакаме другата. Да, пак. Сега ще проверим температурата на водата. И каква според теб е температурата? Топла ли? Доста е студена, да ти кажа. Така, някои вече сме в бански костюми, в пълен аутфит. Опа, чакай да глътна корема. Ето, както виждаме, и ще се опитаме да влезем в езерото. Чакай, ние вече влезнахме, само ти остана. Това са герой там. Ние стоим от половината. Влизаме! Доста е студено! Това са най-смелите. Да. Най-сериозните планинари. Абе, студено е доста, да ти кажа. Реже, нали? 7-8 градуса. Отказвам се, ще замръзна. Ден втори. Станах в 7 сутринта и правя здравословни палачинки с лимец.
Сега ще ви покажа Ще си искам аз. Непрекъснато саботира видеята ми, но няма значение, някой ми е запушил олиото. Сега ще ви покажа каква хубава смеска съм направила, защото не открих миксер в тази кухня, така че беше забъркана на ръка. Ето лака. Така да видим сега по-отблизо. О, гледай, майстор шеф. На трици ми прилича. Абе, трици ти е главата. 1, 2, 3, браво! Правим яко изкачване днеска. На планински фитнес сме. Но то така не може само... Не става само с ядене. Стигнахме хижата, трябва да ви кажа, че страшно много ми харесва тази хижа. Ние тук си поръчахме нещо за ядене, но си мисля, че следващия път трябва да отседнем тук. Само гледайте гледката за какво става въпрос. Само, ние записваме. Записваме, да. Ден трети. Днес имаме пълна програма заедно с нашия приятел Аспарух, който виждате зад нас. Сме решили да посетим други водоизточници. Ще ходим на басейн и на една водна парзалка на Бандаришка поляна, която е колко дълга, деца, знаете ли? 350 метра, ще има да се спускаме, да се лъзгаме. Така на книжовен български да си кажем. Айде тръгваме. Гледайте, ти си изчакай, Аспарух те харесва. Той ти иска. Вече съм по Бански, на Банско и катеря в Истерия пистата по една зелена пътека, за да направим заветното спускане. Изключително много се вълнувам. Доста екстремно преживяване тази парзалка. На мен горе-долу ми хареса, лошото обаче, че ти пръска водата в очите жестоко и задължително ви трябват очила за плуване, ако решите да се спускате. Това не го забравяйте, защото иначе нищо не виждате. На Деси и на Бобо им стара малко лошо. Деси, как си? Вече съм по-добре. Бобо, как си? Зле. Защо? Парзалката беше толкова стрикна, екстремна и по едно време данският ми има чувството, че ще падне. После направих така, ама после има чувството, че главата ще ме отпръкне. С две думи, атракцията трябва да бъде 14+. Нали, деца? А не 7+. Да. Хора, това беше моят влог. Надявам се да сте се забавлявали с него, защото до сега никога не съм правила влогове, подобни влогове. И се надявам да ви е било весело. Лично аз изкарах страхотно тези 3 дни и за пореден път се убедих колко е хубаво човек да има голямо семейство, защото винаги става някаква тарапана, навалица и някакси няма как да не е весело. Да, ако сте харесали влога, не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако още да сте го направили, и харесайте видеото, само обаче ако наистина ви харесва. Ако не ви харесва, напишете коментар кое, защо и как не ви харесва и недоволствате. Защото за мен всяко ваше мнение е важно, така че да, надявам се да се видим отново следващата събота, когато ще бъда в Италия, защото утре заминавам за натам и ще гледам да направя нещо интересно за вас и от италианска земя. Обичам ви! Чао до другата събота!